Поради големия интерес за направата на масло от цвят на тиква, това е цвят от жълта тиква или от цигулка. Така, правя това видео и ще го кача в YouTube канала ми. Значи, за 300-400 мл зехтин се искат 15-16 такива цвята. Сега, понеже те вътре имат много мравки и други насекоми, които се крият, затова се измиват с вода и се поставят в една такава тавичка. Сега това даже тук още хубаво не се е измило. Не, измило се е, просто така през камерата не го виждам. Поставят се на слънце. Леко да се изсушат. Така, сега махаме това. Това го махаме. Зеленото. Тази шапчица я махаме и оставяме само жълтото. След като го изсушим, директно го слагаме в зехтина или взимаме един в бутилката, или взимаме един буркан и го затъмняваме. 45-50 дни стои на тъмно. Така, тази рецепта е фантастична за заздравяване на венците. Може да се жабори и дете. За децата също. Сутрин една супена лъжица, жаборите от 3 до 10 минути изплювате, чистите езика, почиствате езика, миете с паста за зъби и след това каквото ще пиете. За да се предотвратят бактериите и това, което се е отделило от организма като детокс, всички тези токсини, които са се отделили в устата, в устната кухина, в езика. Да се махнат, да не влизат в стомаха. Така. Тези цветове са изключително богати на магнезий и на фолиева киселина, витамин В9. Фолиевата киселина е изключително необходима за регенерацията на клетките. Това е особено хората, които им пада имунитета пролет и есен. Правете си такова масло, прибирайте си го, то има много дълъг срок на годност, когато е на тъмно и е затворено. То с месеци може да стои. Това масло също може да се, в комбинация с други масла, може да се използва и за дресинг за салата. Изключително полезно е. Тези цветове съдържат и много магнезий също. Така че, хора, сега е времето, направете си един такъв мощен извлек, както казвам, много пъти, както съм показвала и ригана. Ето го ригана. Ето го. Скоро трябва да го разбъркам. Маслото от риган. Изключително мощно масло. Изключително мощно. То пречиства червата, пречиства стомаха, пречиства устата. Тези две масла могат да се добавят в натуралната паста за зъби, която съм дала рецептата, която се прави с кокос, с куркума. Просто вижте в Лична сила магазин моите видеа. Надявам се тази рецепта да е била полезна. И както казах, също, ако децата имат проблеми с зъбките, могат да жаборят от това масло. Подходящо е за деца. Жаборете поне един месец, особено за хората с предпарадонтоза. Всички други, които им кървят венците, както при мен, когато падне имунитета, особено зимата, някои зимни месеци, особено когато сме болни, жаборете, хора, приемайте го, слагайте си го в салатка по една супена лъжица. Ако искате си направете и повече, по-голямо количество, но аз ви давам базисната рецепта. 15-16 цвята, 300-400 мл зехтин.
Просто си я удвоете, отроете си я и си направете един натурален, много силен антибиотик. Много добре зехтина, той е дериват. Зехтина много добре извлича от растенията и от ядките витамините. Затова обичайно се използва зехтин при тези извлеци. Надявам се да съм била полезна с тази рецепта. Чао от мен!